Да сте чували за скалния феномен Трите братя? Или за пещерата Топля в Троянския Балкан? А за старата църква близо до Банско? Може би има любознайковци, които да знаят и за трите места, но надали ще са много. Нека си представим следната ситуация. Закупуваме изгоден ваучер и заминаваме да презаредим по изтощения си организъм, но не знаем нищо за мястото, на което отиваме. Какво правим? Най-често питаме познати и приятели или търсим информация в интернет, а може би просто тръгваме и посещаваме каквото намерим и ни препоръчат на място. Но всеки вариант крие своите малки рискове. Приятелите ни може да не са били там, местните може да ни подведат, а търсенето в интернет винаги коства време и не винаги е успешно. В наши дни информацията трябва да е лесно достъпна и достоверна. И точно това е нещото, което ние заедно ще създадем. С едно изречение, използвайки краудсорсинг метод, ние ще изградим геобаза данни, за да помогнем на туристи и пътешественици или просто любознателни хора в техния избор за добри дестинации, маршрути и повече информация. Всеки желаещ безплатно става потребител и всеки регистриран потребител може да бъде редактор. Влизаме в портала и потребяваме инфо за всички обекти, намиращи се на територията на страната. Нека се върнем на спа уикенда. Решавайки къде ще ходим, отваряме информационния портал и написваме името на селището или геокоординатите на мястото. Чрез различни полета филтрираме информацията според нашите критерии. Научаваме данните за обектите, разглеждаме снимки, рейтинги, четем коментари и съвети. След почивката, доволни и презаредени, написваме нашите оценки и коментари за това, което сме преживели. А ако сме видели друго място, което не е описано в базата данни, с няколко лесни стъпки го въвеждаме с описание и снимки. И по двата начина ще помогнем и на други любопитковци да се информират и да изживеят положителни емоции. А после и те ще пишат и коментират. Така започнато, най-добрите места ще изплуват с течение на времето и ще научим за много такива, за които дори не сме и чували. Това е! В момента това е добра концепция. Заедно можем да направим един добър и полезен проект. Created using Powtoon.